И здравейте, добре дошли в GoTube България. Днес, как се видял разгледането, ще направим трети епизод на кариерата с Челси. Нека да направим тренировка. Така, някой май беше вдигнал оверал, което е добре. Мисля да играем с ето този отбор. Добре, нека да започнем. И Халанд вкарва 1-0 за Сити. Ужас. С малко не стигна, хора. Един гол разлика не стигна. Един гол разлика. И може да понаравам с Манчестър Сити. Така. Играем с Фулъм. Педронето жълт картон получава. Скучно първо по време. Втори жълт картон. О, кой вкара в 90-та минута, бе? Хора, кой вкара в 90-та минута? Някой вкара в 90-та минута. Педронето, хора. След 3 жълти картона Педронето вкарва. Така. Добре. Оле. Според мен ще е Николас Джаксън. Не, той е. Педронето отново. Интересно. Интересно, хора. Фирте. Ако мога повече. Добре, 22 милиона се приема. Добре, някой има 2 месеца. Педронето е там и Ензо Фернандес. Добре. Добре. В Лига Европа, на Лига Конференция сме. Тук трябва да биваме с разлика. Знаете ли какво? Мисля да пусна Санчо на мястото на Нето за един матч. И Густо на Шлотърбек, само че ще направим така. И нека да пробваме Симон. Защото миналите матча не впечатли дали поне този ще може. Кол Палмър 1-0, Джаксън 2-0, супер. Добре. Николас Джаксън. Може да пуснем някаква смяна. Нкунку ще дойде тук. И Фернандес до него. Ето така. Оле. Хетрик. Разбивация. 6-0. Хетрик на Кол Палмър, хора. Хетрик на най-стотения играч. Така, разбивация. Ние сме с най-голям резултат. Това е Европата. 5-0, ние сме 6-0 само и е това. Отгоре са ги разбили. Фофана най-вероятно няма да играе, уня е Симон. Не знам. Арсенал. Интересно. Все почти играчите да се измарят вече, което е много лошо. Поне Шлотърбек ще може да играе. Пак ми се бъгна. Добре. Така мисля да играем. Така. Скучно по време до момента. Един жълт картон само. Оле, аз забравих да пуснем Педронето.
Браво на... Не, браво. Все пак браво на Мадуеки, че вкара поне. Защото ако не беше вкарал, може да е 1-0 на тях да загубим. Така... Добре. Ние сме с най-скучен матч, май. Да. Кум. Трябва и той да играе, хора. О, срещу Ипсич, значи тук мога да пусна малко резерви. Ще пусна някоя резерва. Няма да продам Санчес. Оле, 6 секунд, уже жестоко. Оле. Хора. 10 седмици без Люксол. Това е ужасно зле. Густо. И така ще трябва да играм, хора. Ужас. Така. Мадуек е отново вкарал. Мадуек е много добър. Охо, 2 на 1. Така. 3 на 1 поне. Дори 2 на 1 пак сега ще има победа. Така. Кой ли ще играш на матча? Николас. Джексън. Тегъв. Добре. Още някой... Секов. Другия фанал. Това не беше Секо. Още някой се контузилуват. Стига, бе. Какво не разбрах, че Санчес няма да се продава? Добре, четвърти сме до момента. За 20 точки. Няма голова разлика обаче. Трябва да подобряваме голова разлика. И според мен това е матч, в който ще можем. Само че първо да пуснем Педронето. Хора, 9 седмици още на Люксол. Така. Оле, допускаме първи. Какво става? Дизастър. Ужас. Хора, ужас. Ремонтяда, плиз. Ужас, срам. Шок на стадионът на Брентфорд за Челси. Сега ставаме в 6-ти майче. 6-ти ставаме. Сега ще видим. Или по-надолу още. Добре, Санчес наистина ще играеш. Спокойно. 6-ти сме. Ужасно. Какво не разбрах, че този Санчес няма да го продаваме? Трети или четвърти път вече ми го искат. Много ми искат Санчес, ама няма да го вземат. Така, хора, видях, че може да играем ето така и мисля да играем така. Мисля, че е по-добре. Нека да видим какво ще стане в мача. Така. Николас Джаксън открива резултат в 15-та минута. Още един гол на Джаксън. Дали ще направи хетрик Николас. Така. Вършат един гол. И късна драма, 2 на 3. Хора, аз третия гол не го видях и мислих, че ще завърши 2 на 2. What the hell? Кой вкара третия? Ето за това обичам Мадуеке, хора. Мадуеке. 12 минути продължение, как така? Аз никога не бих дал 12 минути продължение. Освен ако не трябва. Браколал чил Барселона, сега го виждам. Играм срещу Юнайтед, би трябвало да ги спукаме. Нека да видим. Аз пак ще играя с този отбор. Така. Кол Палмър, най-студеният. Кол Палмър.
О, вижте на Юнайтед отбора зле. Не са направили нито един трансфер, като гледам. Абсолютно никакъв трансфер не са направили. Трябваше поне един бек да си купят. Айде, втори гол на Палмар. Духът супата Юнайтед. Добре. Кол Палмер играеше матча, естествено. Една асистенция на Мадуека и друга на Николас Джаксон. Оле, то Санчес, докато не го продам, няма да спрат да ме го искат. Ако ме го поискат още един път, го давам, хора. Пак ли е конференции? Дайте да видим срещу кой играем. Срещу някой дет не ги знам. Нека да видим какъв резултат ще направим срещу тях. Кукуре, жълт картон. Още един жълт картон, ужасно. Николас Джаксън, хора, той я кърти. За разлика в инсиске. Рис Джеймс си изкарва червен картон. Ужасно. Не знам какво да кажа. Добре, 1-0. 2-0. Кой вкара? Аз не видях. Нека да видим. Николас Джаксън. Втори гол. 100-та минута, хора. Какво става тук? Така. Николас Джаксън е играч на месеца. Сигма Джаксън. Добре, нека да направим матч срещу Астън Вила и мисля да спираме за този епизод. Малко по-кратко. Оле! Тук ще да кажа малко по-кратък епизод и те ми вкараха гол. Ужас. Ужас. Ужасно първо по време за Челси, дано второто да го променим. Добре, защо не ми дава да се пусна това? О, Джаксън 46 става. 1-1 или завършваме? И да, завършвам през резултат 1-1. Хора, това ми се да от клипа. Харесайте видеото, абонирайте се за канала. Ако искате някакъв трансфер, който да го направя, кажете, ще го направя и чао!